И така, избрал съм топ дата за тренировка 26.3.26 година. Не съм скачал няма 8-9 дни, като изключиме workshop-а, на който бяхме в Дупница, сега съботата на 21 и въпреки така препятствията, които имахме за това събитие, се справихме много добре. Хората от общината бяха много доволни, ние също. И това е. По време на почивката правих кардио някои от дните, една силова тренировка и естествено, понеже рядко правя силови тренировки, бедрата ми имат тежка мускулна треска, обаче тя няма да ме спре, защото имаме нови постелки, които нямам търпение да пробвам. Пристигнаха преди няколко дни и ще се действа днес. Ще видим какво ще се случва. Ще загрея малко от малко и започвам. Ето ги постелките. Отдолу имат грип. Това са новите. Хем са по-дълги. Ето. Са доста по-добри от тези, защото няма да се хлъзгат при някои комбинации трипове и няма да бягат по квадрата, което е супер. Още не съм ги пробвал. И затова сме тук днес. Има и още някакви малки, но не мисля, че има смисъл да ги показвам. Нямат кой знае каква разлика. Това е... Тия са главните. И така. Аре. Добре, мисля, че загрях основно. Ще направя няколко бързи флипа тук, да загрея, защото още съм така, нали, пред събуждане. И продължаваме, ето там, мисля, че след се вижда, който съм приготвил. Така че това е. Малко гадно. Супер! Красота! Пара да зачекнем едни два винта, да затвърдим така 100% загряване и действаме. Да видим тия постелки стават ли или не. Найс! От първи опит. За това говорим. Добре, местим тук. Тук съм замислил като за начало. Засилка, странично, качваме се горе, още едно странично, стъпване. След това се връщаме директно от една ръка и правиме двоен винт. И преди съм го правил, да видим как ще е на новата постелка. Малко ми е странно, като е толкова широка тази постелка, защото е доста по-широка от старите, но пък определено е доста удобна. Не, много далече отидох. Кофти стъпване. Но не е фатално. Нищо де, понякога стъпих доста гадно. Но това няма да ме спре, ще го направим. Пак далеч. Така, за да не забатачвам много, си давам максимум 3 опита, в които да го изпълня и да продължим нататък. Добре, близко. Близко, но... Добре, определено не е най-удовлетворяващия опит. Зачита се, стъпи го. Като за първи опит изобщо днес, мисля, че не е толкова зле, но искам да изпълня и трети опит, да видим как ще стане. Но се преобувам, защото ми стана горещо. Стига! Пак отидох много надалече. Не! Да ме питате, що се напълвам. При положение, че го направих. Защото ме яде отвътре.
Найс! Това вече е друго. Пак, естествено, може по-добре. Стъпването беше малко наведено. Ама, доволно. Така че продължаваме напред. Добре, следващата идея е, хрумна ми, искам да се изсила тук, да направя Butterfly Twist и по време на самото движение да сложа лявата ръка тук с приземяване от тази страна. Направих вече един-два опита, преди да пусна камерата, да видя какво се случва. Мисля, че ще стане много яко движение. Ще го снимем един път на забавен каданс, да добиете представа. Малко е неудобно, но мисля, че ще стане много готино. То стана, но ръката ми не успявам да я сложа по правилния начин и малко ме криви в една посока, което е досадно. Да! Найс! Пак не я изцентрих много добре, така поне усетих, но беше сравнително по-добре като опит. Много яко. Хайде да го снимем на slow motion. Найс! Това беше. Тази комбинация обаче бих казал, че доста ми натоварва кръка, но пък стана много яко. Ще опитам пак, само че ще снимам от другата страна, да имам повече място и да не се забия в другите дюшеци. И ще видим, искам и се да го продължа леко, но идва малко неудобно. Сега ще видим какво ще стане, ако не, пък ще е на следващата тренировка. Но никак не е зле комбото, доста е стилно. Доста трудно се влиза. Найс! Мега яко. Така сложих втората постелка, да тестваме, да видим какви яки работи могат да се правят. Найс! Премести се камерата, ще опитам да се засила, да направя рандат задно и да се кача отгоре. Мисля, че няма да е проблем, но ми се иска да пробвам. Добре, сега следва да пробвам с винт. Ще бъде интересно. Сецна се. Тия постелки Русе Спорт. Тия постелки са от Русе. Shout-out. Супер са. Много съм доволен от моя личен тест. Така че палци нагоре. Усещате ли как ще пробваме рандат 360? Качване и след това double full. Аз направо литнах. Това беше доста... Имам толкова време и височина, че мога да пробвам труден винт. Но определено няма да е днес. Това не е лоша идея, всъщност, само че мога да сложим една постелка за начало. Но не очаквах да превърта така. Найс, доволно. Иска повече контрол. Определено иска повече контрол. Като се скача от такава височина за два винта, реално погледнато ми идва да въртя много бързо. И от такава височина има си плюсове, има си и минуси. Но пък определено беше яко комбо и се изкефих. Утре може да пробвам 3, защото утре също ще има тренировка. Може да пробвам с 3, макар че имам едно комбо, което е доста по-хардкор да пробвам. Така че
Ще видим как ще се чувствам, как ще е тялото. Много добре, доволно. Добре. Доволно. Ще стане и с 3 на другия път. Така, хрумна ми нещо много интересно. Направих няколко опита преди докато бях спрял камерата. Правим рундат задно, горе-долу. Тук ако се приземим пак ще е добре. И след това тръгвам за Back 360 Back Handspring, нали, при което краката трябва да стъпят тук, ръцете трябва да са сложени тук. Сега ще ви покажа просто едно пробно само на 360 Handspring, да добиете представа, нали, какво се търси за финал. Малко е страшно, но пък е интересно. Сложих постелка за всеки случай. Нещо е такова трябва да стане. В смисъл, това трябва да е за финал. Нали, разбира се, след като изкачим първо с рундат задно, но много зависи задното къде направи. Може и да стане, ще опитаме. Първо ще пробвам с рундат задно, стъпване и след това просто флип назад, хендспринг, за да бек хендспринг, за да видим как ще стане. Мисля, че няма да има проблеми. Добре, айде момента на истината. Това задно накрая не трябваше да го има. Мега яко. Окей, този ъгъл е супер. Надявам се да не се разклачи камерата. Пробвам последен път, понеже го заснех и няколко пъти вертикално. Стана супер, доволен съм. Много яка комбинация. Пробвам още веднъж. Много ме забърка, мен вече ми се вие свят. Тотално. Край. Ама съм си извадил главата на задно салто. Не го зачитам. Пак. Малко изкривих, ама мисля, че това е 10 от 10. Си е толкова, че умрях вече. Добре. Мисля, че бая се поизморих този път. Супер тренировка. Много яки комбота, идеи, тралала. Мисля да пробвам една поредица. Като за финал, по принцип не мислех да пробвам, защото се понатоварих бая. Но е така, за спорта ще направим поне едни 5-6 да има. Така че, let's go. Да видим. Не. Станахте свидетели, подобрих си рекорда. Let's go. Тренировките си се отплащат. Някъде вече между 7 и 8 усетих, че добре върва. Накрая малко извъртях. Надявам се да се видяли на клипчето, защото надали ще ги повторя пак днес. Но това показва, че ми остана само едно. Няма значение, за мен е победа. Аз съм супер щастлив, защото до сега не съм стигал до 14. Нямам въздух. Да, както и да е, благодаря, че гледахте. Желая на всички хубав ден. Да не спираме да се движиме. И ще се видим следващата тренировка, която най-вероятно ще е утре. Скоро.